Каназирева от ГЕРБ вече е пред камерата ни в кулоарите на парламента. Здравейте, госпожо Каназирева. Здравейте. За да прелеем от тази тема тук в студиото към парламента, кажете ми само, имате ли ясна концепция от ГЕРБ преди да бъде разпуснато евентуално Народното събрание, защото е възможно да отидем на предсрочни избори, да работите и да се осъществи този таван на цената на горивата? Да, разбира се, ние няколко пъти сме го повтаряли. Наши експерти от групата не веднъж са говорили. И ако се върнем в дейността в предишните месеци, ще видите, че всъщност групата на ГЕРБ СДС беше единствената, която предложи и мораториум на цените на електроенергията за битовите потребители, което стана факт, както и благодарение на нашата група и предложение се наложи и таван в цените на електроенергията. Енергията за бизнеса, фиксирана на 250 лева и след тази цена, над тази цена се поема от държавата. Така че всъщност единствените и малкото решения, работещи в този парламент в полза на гражданите при този галопиращ скок на всички цени, са всъщност следствие на наше предложение. Така че предложението също ще бъде входирано и от нас и е предлагано няколко пъти. И сега пак ще бъде входирано. Точно така. Добре. Добре. Хубаво. Гледаме към мандатите. Утре стана ясно, че президент Радев ще връчи на вас втория мандат на групата на ГЕРБ СДС, като втората по численост парламентарна група в 47-я парламент. Връщате го и гледате категорично ли в посока предсрочни избори. Ако случайно някой ви покани на преговори, ще отидете ли, ако щете, дори от любопитство, за да видите как биха протекли едни такива разговори или категорично не? Мисля, че нашата група има най-ясната и последователна позиция в това Народно събрание и считаме, че и към момента, че това Народно събрание е изчерпано като доверие. Но това, което станахме като свидетели последният месец и нещо, го доказва и категорични сме, че най-доброто решение и най-добрата антикризисна мярка е всъщност предсрочни избори за България и да не губим повече време в това Народно събрание. Преди минути излезе информацията, че тая излезе и по Българското национално радио. Аз съм отворила от колегите от Клуб Z. Доклад пред Европейския парламент, цитирам, снимките с златните кючета са манипулирани. Онези златни кючета от онази спалня на бившия премьер, настоящ все още лидер на ГЕРБ Бойко Борисов. Петорна експертиза, независима петорна експертиза, като информацията е предоставена от главния прокурор Иван Гешев на комисията по бюджетен контрол. Сведенията са поискани от евродепутати, участвали в нейна мисия в България през април. Като цяло заключението е направил полския евродепутат Томаш Здеховски, надявам се ударението да е правилно, който оглавява мисия на Европейския парламент у нас. И след тази информация, вие спокойни ли сте, че цялото това така обвинения, атаки от вашите политически опоненти, че ГЕРБ е корумпирана, че лидерът е корумпиран, че има невероятни схеми на корупция, вече е изчистено с този доклад от Европейския парламент? Вижте, ние живеем в една груба манипулация на общественото мнение от повече от година. И всъщност това е края на поредната манипулация, която над година занимаваше обществото. А от самото начало беше ясно, че тези снимки и видеа, които се разпространяваха по всички медии, бяха манипулирани и то с цел всъщност да обслужат едни или други нечистоплътни партийни интереси. Радвам се, че това стана след петорна експертиза и то от Брюксел, която по ясен, недвусмислен и категоричен начин доказа тази груба манипулация. Единствените ми притеснения са, че продължава общественото мнение да бъде манипулирано от така наречената промяна относно това, което се случва в държавата и за законодателните инициативи, които едва ли не ние трябва да довършим. А всъщност факт е, че колкото и да говоря, че има 22 или 40 законопроекта, които да бъдат приети, аз като член на правна комисия мога да ви кажа, че няма нито един
проект, който да е входиран в правна комисия, дневния ред се повтаря от няколко седмици. Говорим за онези законопроекти, извинявайте, 22 на брой. Първо бяха 22, после станаха 40. Просто това е една манипулация, пак отново на общественото мнение, че едва ли не тези хора имат законодателна промяна и знаят какво правят. Не, такава няма законодателна програма и всъщност няма нито един такъв законодателен проект, който да е в дневния ред, например, на правна комисия. От този род манипулации, които са присъщи за така наречената промяна, продължават и един по един, както виждаме всички, митовете се разбиват. Добре, ако влезем в хипотезата предсрочни парламентарни избори, имате ли вие потенциални на лице коалиционни партньори? Този въпрос го задавам на всички парламентарни групи към момента представени, имам предвид в този парламент, защото прогнозата на политическите наблюдатели е, че ще имаме още по-фрагментиран парламент и още по-трудно осъществяване на мнозинство. Нека първо да видим все пак какво ще се случи и кога ще бъде разпуснат парламента и дали ще бъде разпуснат. След това да бъдат проведени и парламентарни избори в Република България. Едва тогава да говорим за партньори, за коалиционни партньори. Безспорен факт е обаче, че това е най-слабото и некомпетентно управление в историята, в новата история на България, която доведе страната ни до нечуван скок в цените на всичко. Само ако обърнем внимание, вие говорихте и досега, цените на горивата само за няколко месеца скока им е над 70%. Цената на газа от самото начало на това управление, т.е. за 6-7 месеца, нека да уточним само 82%. Едно, да, без да съм адвокат на Продължаваме промяната или която и да е партия, формация от онази управляваща коалиция, която в момента е в оставка, трябва да отбележим, че си има съпътстващи кризи, освен управлението. То е гарнирано с известни кризи. Мога да се съглася, че това е привнесена инфлация, едва ли не отвън. Нека да погледнем цените от започване войната в Украина, какъв е скока и колко е преди това. Над 50% беше скока в цените и на газа, и на горивата, още месеци преди да започне войната в Украина. Така че категорично считаме, че наистина, ако говорим за компетентност, тя е на нулево ниво в това. Вие ще се справите ли? Вие ще овладеете ли тези цени в момента, в който предположим, че се върнете на власт? ГЕРБ ще овладее ли цените на мига? Аз смятам, че не само ще се случи това, но ние го показваме и в работата на това Народно събрание. И пак ще повторя, че единствените смислени решения за ограничаване скока на цените и взимането на каквито и да е мерки, те са предложения на нашата група от ГЕРБ-СДС. Добре, благодаря ви, госпожо Каназирева. Хубаво е, когато се правят предложения, още по-хубаво обаче да има диалог и между опозиция и управляващи. Когато има добри предложения, както твърдите вие за вашите, то да има чуваемост и те да бъдат предвижвани и подкрепени от другите парламентарни групи. Което касае всъщност и предложението на управляващите, които пък вие да подкрепяте. Видяхме пресечни точки по няколко ключови въпроси. Между вас Продължаваме промяната и Демократична България. От въоръжаването на Украина от страна на България. Там имахте пресечна точка с Демократична България. Още по-голям консенсус имахте по въпроса за предложението за Северна Македония на Френското председателство и по отношение на изгонването на руските дипломати. И това е хубав знак за избирателя, по мое мнение. Дано да го виждаме така, по-често. Точно така и причината са евроатлантическите ценности, които обедини всъщност в тези предложения и гласуването им. И тук е времето всъщност да кажа, че когато една коалиция е спор
сбор от идеологически несъвместими партии, всъщност се получи това разпадане и липса на държавност и сигурност, което всъщност наблюдаваме последния месец. Защото няма как демократична България да управлява с и така уж на другия полюс на идеологията им БСП или пък с ИТН. Този механичен сбор от партии всъщност води до нестабилност в страната ни. Разбрах ви. В интерес на истината, още през миналия ден тук в нашото студио се оголиха ни много любопитни въпроси, които аз дори нямам търпение да задам на представители на Демократична България. Дали биха склонили, сядайки на масата на преговорите с БСП, да подкрепят едно възобновяване на договорни отношения с Газпром, възобновяване на дипломатически отношения с Русия след изгонването на руските дипломати. Има наистина сериозни препъни камъни. Да видим кой ще клекне и дали някой ще клекне, дали ще има изобщо правителство в рамките на този парламент. Благодаря ви за това включване. Успешен работен ден. Уважаеми зрители,